Какво представлява депресията? Депресията представлява преживяване на стари негативни емоции отново и отново в съзнанието си. Решението какво е? Просто спираш да мислиш за тези неща и продължаваш нататък. Ситуации за хора, които продължават да изпитват депресия и не искат да се откажат от този лош навик, така да го наречем навик. Така, един познат, да кажем, майка му починала и просто не иска да премине нататъка, постоянно каза: майка ми почина, как ми липсва, така. И не разправям личните му истории. Аз му казвам: спри да ги мислиш, продължи нататъка, започни да мислиш за други неща. Той всяка втора мисъл, всяка второ изречение беше: майка ми това. О, как ми липсва, майка ми правеше такива неща. Нали, все положителни неща, позитивни асоциации, така да го наречем. И дори казваше, по едно време мислял за самоубийство. Аз му казвам: спри се. Продължи нататъка, започни да мислиш за нещо друго. И той до ден днешен още мисли за тези неща. Кой иска? Негов проблем. Друга ситуация, където съм забелязал е така. В интернета бях гледал клипче, където една жена показва снимка преди години, преди 10 години и снимка сега. Снимка преди години, как да кажем на даденото село. Всичко е било приятно, така,